Здравейте, вие гледате Светът и ние, за това Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес темите са от Стария континент. Ще разберете повече за намерението за издаване на зелените сертификати, както и за приоритетите на зелените партии в Европа. Първо вижте и другите водещи теми, събрани от Емилия Запартова. Ваксината на Pfizer може да намали приема на пациенти с COVID в болница с 3/4, сочи проучване на британските здравни власти и университета в Манчестър. Възрастните, получили ваксината, са с по-малък риск да бъдат хоспитализирани в сравнение с неваксинираните. Данните се отнасят за над 170 000 души на възраст от 80 до 83 години. Те са били имунизирани с Pfizer през декември миналата година. Само за 21 дни след първата доза приемът в болница е намален с 50%. Инфекциите също са намалели с 55%. Гърция отменя карантината за пътници от 32 страни, но туристите трябва да бъдат ваксинирани или да имат отрицателен тест за COVID. От следващата седмица гражданите на Европейския съюз, Съединените щати, Великобритания, Сърбия, Израел и Обединените арабски емирства няма да бъдат задължени да се самоизолират. Очаква се новият режим да влезе в сила на 19 април. Това са първите стъпки преди страната да се отвори за туристи на 14 май, заявиха от Гръцкото министерство на туризма. Според плана, пътници ще бъдат приемани на островите Кос, Миконос, Санторини, Родос, Корфу, Крит, както и Патина и Солун. Правителството на Кипър се ваксинира с препарата на AstraZeneca, за да повиши доверието на хората в него. Министрите, които не са имунизирани, се събраха в здравен център в Никозия. Присъства и президентът Никос Анастасиадис. Представителите на правителството отправят със своя избор послание за доверие в безопасността и ефикасността на ваксината на AstraZeneca, заяви говорителят на кабинета. Външният министър на Кипър ще бъде ваксиниран в понеделник, тъй като е в чужбина. Както чухте, Гърция отменя карантини под условия. Европейският съюз иска до началото на лятото да влязат в сила цифрови зелени удостоверения, с които гражданите на Съюза да могат да пътуват лесно по време на пандемията. Предложението на Европейската комисия беше представено в Европейския парламент. Валери Маринов разказва повече. Европейската комисия предложи цифровите зелени удостоверения в средата на март с идеята, че те ще могат да са приложими за началото на лятото. Така ще се подпомогне туристическата индустрия и авиокомпаниите в частност. Ние искаме да може да започнем пилотния проект в началото на юни и да стартираме цялата система в края на юни. Еврокомисария за правосъдие и равенство представи предложението за цифрови зелени удостоверения на заседание на Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи на Европейския парламент. Пред евродепутатите Дидие Рейндерс подчерта. Нашето намерение е да улесним разхлабването на текущите ограничения, за да се позволи безопасното и свободно движение на хората до края на пандемията. Ето как ще работят тези сертификати. Зелен цифров сертификат ще улесни свободното движение в Европейския съюз за всички. Получили ваксина с отрицателен резултат, възстановили се след COVID. Сертификат, цифров или на хартия, винаги с QR-код с необходимите данни и цифров подпис. Сканиране на QR-код, проверка на цифровия подпис, автентичност на сертификата. Без база данни на Европейския съюз, без обмен на лични данни. Европейската комисия ще създаде портал и ще помогне на държавите членки за създаване на софтуер за сканиране и проверка. По този начин всички сертификати ще бъдат проверявани навсякъде в Европейския съюз. Зелен цифров сертификат може да се използва в държавите от Европейския съюз. Отношението към пътуващите в Европейския съюз да е като в собствената им страна. Това е зеленият цифров сертификат. Въвеждането на подобен документ изисква изясняването на много въпроси. От това да е достатъчно гъвкав, за да отразява непрекъснатото развитие на научното знание за коронавируса, през това за какво ще се използва информацията от удостоверенията, до чисто технически аспекти, как те ще се използват и проверяват. Дидие Рейндерс първо изслуша въпросите и след това отговори на тях. Комисията оставя вратата отворена за използването на тези удостоверения за други потенциални болести в бъдеще или за подобни болести или и двете. Това не би трябвало да е така.
В предложението се посочва ясно, че личните данни, обработвани за издаване на удостоверението, не трябва да се съхраняват по-дълго, отколкото е необходимо за неговата цел и в никакъв случай не по-дълго от периода, в който удостоверението може да се използва за упражняване на правото на свободно движение. В резултат на това има законово задължение за изтриване на данните, когато вече не е необходимо, и във всеки случай след края на пандемията, когато удостоверенията вече не могат да се използват. Говорейки за улесняване на свободното движение по време на пандемията, вие споменахте, че вероятно държавите членки може би да искат да използват удостоверенията за други цели на национално ниво. Ако държава членка иска да използва удостоверението за други цели, повтарям, защото има въпроси за това, то тогава всяко хипотетично национално законодателство, позволяващо такава употреба, трябва също да отговаря на изискванията за необходимост и пропорционалност и да бъдат в съответствие с регламента за защита на личните данни. Софи Интвелт от Обнови Европа постави под съмнение твърдението, че удостоверенията няма да са задължително условие за свободно движение. Комисарю, една философска забележка. Вие казвате, или комисията казва, че това никога не може да бъде предпоставка за свободно движение. Но нека си признаем, на практика ще бъде. Ако не можете да покажете сертификата си, ще бъдете спрени на границата. Толкова е просто. Така че нека бъдем честни. Ще има ли дискриминация на различните хора, вакцинирани, невакцинирани, преболедували? Беше друг чувствителен въпрос към Еврокомисията. За предотвратяване на дискриминация на лица, които все още не са вакцинирани, предложението регламентира не само издаването, проверката и приемането на оперативно съвместимо удостоверение, но и, както казах, удостоверения за тестове и удостоверения за лица, преболедували от COVID-19. Така всички граждани трябва да могат да се възползват от цифровите зелени удостоверения. Днес видяхме български зелени депутати да отиват на работа с метро. Какво е влиянието на зелените партии в Европа и успяват ли да въздействат върху политическите процеси на континента? Йоанна Левиева-Сор разговаря по-рано с Калина Орошаков от писание Политико. Зелените политики и въпросите за промяната на климата стават все по-важни за европейците. По какъв начин обаче те намират място в политиката? Доколко зелените партии са представени в правителствата на континента и къде имат най-голямо влияние? Да започнем най-напред с това защо зелените политики и промяната в климата са толкова важни за европейците. Защото все повече хора усещат в ежедневието си влиянието на промяната в климата. В миналото това беше абстрактна идея, но сега всички ние виждаме, че се променя температурата, променя се пейзажа около нас и поради това всички ние усещаме тези промени и те стават по-важни за гласоподавателите. Това се вижда навсякъде. Вижда се и в различни проучвания в Европа. Хората се тревожат от промяната в климата. От гледна точка на политиката обаче, по какъв начин тези тревоги се превръщат в политики, е друга тема. И пейзажът е различен. Зелените партии в западните, северните страни, които са економически по-силни, са по-влиятелни, а в източна Европа и в южна Европа са много по-малко влиятелни. Във вашата статия по този въпрос за Политико подчертавате, че партиите в Европа, които са техни конкуренти, се опитват да яхнат зелената вълна. Можете ли да дадете примери доколко тези стратегии успяват? Като говорим за партии, които са им конкуренти, трябва да сме наясно, че някои от основните консервативни партии, като християн-демократите в Германия или социалистите в Испания, в Франция, Макрон, това са партии, които разбират, че ще изгубят гласове,
или няма да получат допълнителна подкрепа, ако нямат позиция по зелените политики. Така че в моята родина, примерно Германия, където зелените наистина са конкурент на управляващата партия, виждаме, че консервативните партии търсят нов зелен профил. Така че те да се заемат с зелените въпроси, като все пак продължават да привличат традиционната си база. И това създава напрежение вътре в партиите. Споменахте родината си Германия, където зелената партия на практика се цели в най-високата позиция, позицията на канцлера. Какви са шансовете, какво предлагат на гласоподавателите? През последните години сме се научили, че е доста рисковано да се правят прогнози. Това, което виждаме обаче от социалните проучвания, виждаме, че зелените печелят подкрепа, така че подкрепата за зелените се увеличава сред гласоподавателите. И те стават много по-близо до християн-демократите, например, които губят. А социал-демократите, които също са в коалиционното правителство, има все повече аргументи в подкрепа на зелените. Зелените стават толкова силни, че могат да се превърнат в основната партия в Германия, която дори да спечели канцлерското място. Така че е интересно да се следят тези тенденции и да видим, че гласоподавателите проявяват интерес към зелената партия, запознават се с нейната програма и се питаме какво предлагат. А освен това, зелените, понеже доминират в тази проблематика отдавна, имат база в своята партия, имали са време да обмислят въпросите, как да се справят с различните трудни решения по отношение на околната среда. Обаче, в моята родина България, току-що имахме избори и зелените теми не бяха фактор в голяма степен. Това като че ли е така и в Централна и Източна Европа, в това, което наричаме бившия социалистически блок. Какви според вас са причините, защото всички живеем на същия континент при същите условия? Виждаме по какъв начин промяната в климата влияе върху ежедневието ни. Някои страдат повече от други, но въпросите са малко по-различни. Как да превърнем притесненията в гласове? В България и в други държави от Централна и Източна Европа не може да се каже, че хората не се тревожат от промяната в климата. И там има екологични организации, има организации, които се опитват да пазят природата, да предотвратяват новото строителство. Така че, разбира се, във всички тези държави и в България, и в региона тези тенденции съществуват. Но въпросът е, че те трябва да бъдат превърнати в политически партии и гласове. Има и други въпроси, които са на преден план за хората. Примерно корупцията. Току-що приключиха изборите при вас, но има много други въпроси, които те първа трябва да получат своето решение и партиите трябва да намерят тези решения. В България, в Централна и Източна Европа чувам от зелените политици, че техните партии се борят срещу корупцията, борят се за права, за граждански права, така че политическия фокус е малко по-различен. И накрая, позволете да ви попитам, по какъв начин пандемията с COVID се отрази върху разбирането за промяната в климата, за зелените теми. Дали хората сега не обръщат толкова голямо внимание, защото са изправени пред една смъртоносна болест? Въпросът е много съществен, защото вече сме във втората година от пандемията и
Всички се опитваме да живеем с нея, с ограниченията. Разбира се, както при всички големи политически кризи, цялото внимание на политиците е насочено в тази посока и то напълно основателно те се занимават с COVID. Важно е да се разбере тази болест, да се намери някакъв начин обществото да се справи с нея, икономиката да не се срине. През последната година и в Брюксел, където се разработват много съществени европейски политики, не може да се каже, че зелените теми са умрели, но те просто се връщат след като започне възстановяването от пандемията. Икономиката в автомобилостроенето, стоманопроизводството и така нататък. Средствата трябва да бъдат насочени към основните промени, които са необходими, за да се постигнат целите, които Европейския съюз си поставя по отношение на климата. Така че тази тенденция съществува в цял свят и в Германия, например, също предстоят избори. И тези въпроси дават стимул на зелените партии с новите аргументи, които и зелените могат да предложат, за да бъдат полезни на икономиката. Те не унищожават работни места, напротив. И зелените получават по-широка подкрепа. Вече това не е една ниша, а основен въпрос, с който се занимават политиците и в Брюксел, и в други европейски държави. Така че това е интересно развитие. Френските депутати гласуваха да прекратят въздушни полети по маршрути, в които има влакови линии, стигащи за по-малко от 2 часа и половина. Какви са съображенията, ще ни каже Никола Стойнов. Здравейте, Никола. Как е мотивирано това решение? Въздушният транспорт е гордост на Франция. Добър ден. Въздушният транспорт ще остане гордост на Франция, предполагам, за дълго. Само ще спомена факта, че след няколко дни Тома Песке заминава на поредната си мисия в космоса, така че е безсмислено да се връща много назад. Всеки знае какво означава Франция в въздухоплаването, най-общо казано, и в завладяването на космоса. Причините за това решение са изцяло екологични, тъй като мнозинството в френския парламент, в Асамблея Националь, има много сериозни зелени ангажименти, нека така ги наречем. С интерес слушах интервюто преди малко. Много от нещата бяха казани там, така че няма смисъл да ги повтарям сега. Изчислено е, че над 70 пъти повече въглероден диоксид се отделя за един пътник при тези самолетни полети, отколкото ако този същия пътник пътува с влак. Освен това не се губи кой знае колко повече време. Освен това, пътуването с влак е по-евтино. Така че съвсем накратко това са мотивите. Благодаря. Ето това е пример за зелена политика в действие, без тя да е напременно осъществена от зелена партия в случая. Благодаря ви. Ще държим връзка и по други теми. Днес се навършват точно 2 години от пожара в парижката Нотр-Дам. Обезопасяването и до сега струва почти 165 милиона евро, а конструкцията и все още е крехка. За завършване на ремонта са събрани 850 милиона евро. Гледката на горящата катедрала е трудно да бъде забравена. Събитията ще влязат в сериал с епизода на Netflix в сътрудничество с парижката пожарна служба. Подготвя се и сериал, вдъхновен от разследването на New York Times. Френският режисьор Жан-Жак Ано също снима филм с главен герой Нотр-Дам. 850-годишната светиня трябва да бъде открита отново през 2024 година, когато Париж е домакин на Олимпийските игри. С това ви пожелавам довиждане, останете с БНС и до утре!